Във втората част на предаването поставяме темата за сколиозата. Сколиозата е необичайно изкривяване на гръбначния стълб. Нормалната форма на гръбнака на човек включва извивка в горната част на рамото и извивка в долната част на гърба. Ако гръбначният ви стълб е извит от едната към другата страна или в S или C форма, може да имате сколиоза. Днес в предаването наш гост е Петър Петров, физиотерапевт и шрот-терапевт, с когото ще си говорим за сколиозата. Сега правилно ли беше това, което казах аз? За гръбнака. Това с рамото нещо. С рамото не. Тук имам предвид в раменната... Да. В раменната част. Да, S-образна извивка, в торакалната част е кифотизирана, в ломбалната долу, т.е. в кръста е изнесен гръбнака напред. Така. Добре. Значи горе-долу добре сме представили нещата. Ние все пак не сме специалисти. Да. Какво представлява сколиозата при децата? Здравейте. Здравейте. Сколиозата е сложен процес на изкривяване на гръбначния стълб, който включва и трите равнини. Тоест там нямаме изкривяване на гръбнака само в една или друга посока, т.е. странично отклонение. Като първа стъпка в патобиомеханиката на процеса имаме изглаждане или лордозиране на част от гръбнака, което всъщност позволява отварянето на фасетните стави, това са ставите, които са междупрешлените. И оттам вече това им позволява да се ротират настрани и съответно да се измести гръбнака в страни и получаваме тази сложна тридименционална извивка. Добре. Кои са най-честите причини за появата на сколиоза? Тъй като сега ще си говорим основно за идиопатичната сколиоза, тъй като тя е най-често срещаната сред сколиозите, няма до момента точни и ясни причини, затова се води идиопатична всъщност. Опитват се да се правят аналогии с генетични предпоставки. Сега в момента доста се проучвания се правят и се обръща внимание на липсата на витамин D, но за момента няма нещо конкретно, което да е причина за появата на това състояние. И затова трябва да изясним, че това всъщност не е болесно състояние, както примерно и кривите зъби не са болесно състояние. Това е просто едно клинично състояние и няма нужда хората да се обвиняват, че са направили или не са направили нещо. Стоенето в определена позиция не активира сколиозата. Там може да говорим за някаква порочна стойка или лош постурален баланс и контрол на тялото. Та, в общи линии... Все още така, не е ясно. Какви симптоми говорят, че детето има сколиоза? Както казах вече, първото нещо, което може да се забележи, е изглаждане на гръбнака. В определен участък или на целия гръбнак. Това може да се забележи и всъщност това е първия етап, първия признак. Другото, което може да бъде наблюдавано и на което могат да обърнат внимание родителите, е промяна в талийните триъгълници, формата на талийните триъгълници, различна алинираност на раменете, т.е. едното рамо да е по-високо от другото, да кажем. И когато се направи един елементарен тест на Адамс, т.е. с навеждане на тялото напред да се флектира гръбначния стълб, тогава може да се забележи дали има мускулен вал или ребрен гибус от едната или от другата страна на гръбнака. Когато е всичко нормално, гръбнака се привежда в хармонична форма. Добре, обаче вие като ми казвате изглаждане на гръбначния стълб, аз изобщо не разбирам какво означава това. Означава нарушаване на физиологичните извивки на гръбначния стълб. Както казахте в началото, гръбнака има S-образна физиологична извивка, за да може да пружинира и да може да се адаптира по-лесно към движенията ни. Да. Когато стартира процеса на неговото изкривяване, примерно кифозата се изглажда. Или лордозата също се изглажда. От влъбнатост напред в ломбалния дял се изглажда. Тоест, родител може ли да го види? Може да се забележи, но най-добре е, ако има някакви дори малки съмнения, да се обърнете към специалист, който да обърне внимание, за да се предотврати съответно влошаване. Добре, кога най-често и вие като специалист, в каква възраст най-често
се появява сколиоз? Ами това сега е доста голям проблем, с който се сблъскваме. Тя може да се появи по-рано, по-късно. Въпросът е кога ще се диагностицира. И колкото по-рано се диагностицира, че има някакъв проблем, толкова по-добре и евентуално могат да се направят постъпки за най-малко за спирането на процеса и, или съответно и за връщането на гръбнака към по-срединна линия. Добре, ма казахте, това сега е много голям проблем. Защо сега да е много голям проблем? Сега аз нямам данни дали в момента има повече деца с гръбначни изкривявания от преди 20 години, да кажем. Това, което наблюдавам в момента е, че с много деца се сблъскваме, които късно се диагностицират. Тоест, липсата на ранен скрининг, това е, което е голям пропуск. И много често се сблъскваме с деца, които са, примерно, диагностицирани вече с въпросната сколиоза, да кажем с ъгъл на коп, т.е. ъгъл на изкривяване, 50 градуса. И е установено вчера. А това е много голям градус на изкривяване. Голям градус. Голям градус. Да. Да, защото аз това си спомням и от деве си мислех по този въпрос. Като ученичка, ние всяка година имахме прегледи, спомням, дали имаме да, изкривяване на гръбначния стълб. Еми ето, това плюс, е нещото. Да, плюс това, че бяха ми установили такова изкривяване, плюс това, че ни водиха на изправителна гимнастика. Ти спомняш ли си го? Изправителна гимнастика. Много си спомня, че в училище ни караха да седим изправени и много наблягаха на това. Винаги да сме изправени. А прегледи има ли при вас? Защото прегледи имаше имало, прегледи да, всяка да, година. Да. Сега такива прегледи няма. Казвате, че няма. Не съм запознан, да. И може би това е една от причината толкова късно да се открива. Да, което всъщност е проблема в тази ситуация. Какви са възможностите за лечение на сколиоза? Сега възможностите са няколко. Единият вариант е само активна кинезитерапия, т.е. да наречем изправителна гимнастика. По соц метод. Пример. Да. Другия вариант е активна кинезитерапия плюс курсето лечение и следващата стъпка вече отиваме на операция. Операция. Добре. Възможните осложнения. За осложнения може да говорим първо, като осложнение едно от нещата е лошо изглеждащото тяло, психоемоционален дискомфорт и прочее и прочее. Когато градусите станат вече по-големи, да кажем, примерно 50, тогава може да се очаква нарушения в позицията на вътрешните органи. Да кажем, белия дроб се сплесква от едната страна, не може хубаво да се раздишва. Изместване на вътрешните органи може да има и така. Добре. Има ли спорт, който би могъл да бъде като превенция на сколиозата? Или спорт, който, ако е открита сколиоза, да помогне възстановяването? Така, сега да уточним това. Когато говорим за терапевтика на сколиоза, трябва да се прави аналитично, специализирано, конкретно за определеното състояние. Спорта в този случай не може да помогне, освен да повиши психоемоционалното състояние, да подобри двигателните качества, да тонизира като цяло организма, но не може да говорим за терапевтика чрез спорт. Нито пък за превенция, защото сблъсквали сме се и с спортисти, и с деца, които спортуват много, въпреки всичко сколиозата се активира и започва да се развива. И при спортисти? Да, и при деца, които спортуват, и то активно спортуващи, скоро имах такъв случай, така че това не е критерий, но ние стимулираме децата да ходят на какъвто искат спорт. Кой каквото му харесва, може да ходи. На плуване, на лека атлетика, на кой каквото му харесва, на това може да ходи, стига да има допълнителна активност, защото знаете, че не е тайна за никого, че в днешно време децата са с доста... Да. Застоял начин заседнал на живот. Да. Както и доста и от възрастните, но... Да. А това означава ли, че примерно дистанционното обучение подпомага развитието на сколиоза? Това онлайн обучение, в което децата са постоянно 8 часа седнали. Сега със сигурност подпомага занижаването на развитие на тялото. Защото аз даже познавам такива деца, които от ставането си сутрин до лягането си вечер са на стола пред
компютъра, или са в час, или са на телефона, а почивното им време се изразява в пак игра на видеоигри, компютърни е нормално, и прочие. Докато ходенето на училище малко или много е свързано с доста активности. Малкото да излезеш от вкъщи, да се придвижиш до училище, вътре движение в междучасията. Така че със сигурност оказва... Да, и ние наблюдавахме, особено в началото, когато беше въпросния локдаун, при деца, които бяха с по-сериозна сколиоза, да, наблюдавахме определено влушаване. Да. Как лекувате, или може би не е правилно да му лекувате, деца с наднормено тегло, които имат сколиоза? Ами, ние не сме специалисти по тази тема, така че аз насочвам родителите към диетолози. Пречи ли наднорменото тегло на това изкривяване? Не знам дали пречи на самото изкривяване, нито пък дали го задълбочава, по-скоро не бих казал. Но при всички случаи пречи на по-доброто му коригиране, защото на нас като терапевти ни е трудно да виждаме какво се случва в гръбнака, с гръбнака. И другото, което е много, пречи на курсето лечението. Защото имаме една подложка в общи линии, си представете, между курсета и между тялото. И курсета не може да осъществи хубав натиск. Да, подложка имате предвид, масна подложка. Да. А какво представлява шрот терапията и какви резултати може да очакваме от нея? Шрот терапията е една магия за мен, защото откакто се сблъсках с нея, доста ми се промени живота, виждането върху тези проблеми и разбирането за това как може да се въздейства върху тях, за което съм много благодарен на моя учител Никола Евтич. Шрот метода вече е има 100 годишна история. За съжаление, от Германия излиза съвсем сравнително скоро, тук преди ни 5-6-7 години. И в България в момента те първа навлиза. И те първа се запознаваме и ние като специалисти, и обществото. В Шрот метода аз казвам така, е колкото елементарен, толкова е и сложен. Елементарен е, защото следва абсолютно последователно и пунктуално принципите на патобиомеханизма на сколиозата. И затова е елементарен, защото всичко може да се обясни с чиста биомеханика. Е сложен, защото целият този процес и цялата патобиомеханика и съответно стъпките за връщането му обратно са си доста сложни и се изискват доста добри познания, опит. И така. Добре, трудни ли са упражнението, които трябва да... Упражнения ли се наричат? Лечебна гимнастика? Да, упражнения са. Трудни са. Трудни. Но повечето деца успяват да се справят с тях. А те са трудни, защото те вече имат тази деформация на гръбнака или просто са си трудни упражнения? Ами, може ли да и ни двете, защото за ние се борим с това да върнем гръбнака в изходното му положение. И нещата, които правим, са точно в опозиция на това, което се случва. Затова са трудни. И когато имаме по-ригидна структура вече, е доста по-трудно при деца, които са по-гъвкави, и е доста по-лесно. Но в общи линии за упражненията се изисква много добър контрол на тялото и постоянно и съзнателно мислене. И затова постоянно да обясняваме на децата какво се случва и какво трябва да направят те. Показват им със снимките, обясняваме им, когато правим упражнения чрез специфична позиция, защото използваме специфични позиции, които механично да коригират гръбнака в правилна позиция. Всичко това им се обяснява, за да могат те да разбират и да се отнесат съзнателно към процеса, защото лечението и рехабилитацията на подобно състояние е един процес, който не трае ден, два, три, пет, седмица или месец. Той е процес, който е свързан с промяна на цялото ежедневие, с съзнателност от страна на детето, и е всъщност много важна комуникацията между нас, родители, ортезист, лекар и прочие, за да може процесът да върви с лекота. Но детето в общи линии поема 70-80% от отговорността това да се случи, защото ние като терапевти може да го водим по пътя, но активната част от работата трябва да се свърши от детето. Добре, а казвате, че трябва да има осъзнатост на детето
за как преминава целия му ден. Как Разбира се. Как преминава? Разкажете ни как преминава деня на дете. Първото, на което учим децата, е да разрушим тази хабитуална позиция, която имат. Тоест позиция, в която центъра на тежестта е отведен на една или друга страна на тялото. Примерно е така, както аз. Примерно е така, да, ако имате сколиоза, и центъра на тежестта е отведен на една страна. Да. Първото, което правим, е да стопираме това нещо, защото колкото по-дълго се задържи този център на тежестта отведен в страни, толкова повече се задълбава съответно и рисково за прогресиране на сколиозата. А ако застана от тази страна за противовес на тази сколиоза? Примерно, да, ето на това учим, да кажем, децата. Mm-hmm. Как да стоим съзнателно и как да разрушим тази патологична, тази порочна позиция. Значи, детето трябва през целия ден да има идея тялото му точно в каква позиция. После всеки ден ли трябва да прави тези упражнения? Да, зависимост вече от каква степен е изкривяването, но при всички случаи, да, всеки ден. Колко време отнема правенето на тези упражнения? Един час обикновено трябва сесията и е, да, и е абсолютно всеки ден достатъчно. Трябва да дойде при специалист или може да си ги прави и вкъщи и през определен период от време да идва за консултация. Така, практиката е следната. Подготвяме детето с един, да го наречем, пакет от индивидуални занимания. 12-15, в зависимост от това вече всеки има нужда от различен брой, за да може да усвои нещата добре. След като бъдат добре освоени упражненията, оставяме задачи за вкъщи и посещаване на групови занимания, пак зависимост вече от случая. При по-тежки случаи продължава всеки Божи ден това нещо, за да има контрол, тъй като упражненията, пак казвам, са сложни и за да имаме добър резултат, трябва да знаем какво се случва по време на упражненията. Понякога се нуждае, когато се развиват нещата, нуждае се от корекция на упражненията и прочее, и прочее. Добре, аз видях във вашата Facebook страница, че всъщност вие правите и така наречените лагери. Може ли да не разкажете малко повече за тях? Отивате някъде с децата и сте по цял ден заедно и правите... Точно това правим. Лагерите са организирани в рамките на една седмица и 7 дни децата правят по 4 часа и половина на ден шрот. Като преди, по време, след лагера правим клинични снимки. Всичко се следи доста внимателно как се развиват нещата, защото дори по време на лагера се налага да правим промяна, защото шрот, както казах, е една магия, която ако се изпълни добре и от терапевта, и от детето, имаме резултат, който се случва директно след сесията. Аз това го показвам постоянно на родителите, дори днеска това правих. Така че на лагерите това се случва. 4 часа и половина на ден активни занимания, постоянен контрол и в общи линии забавления. Децата виждат, че не е толкова страшно, че има и други в общи линии, да, като тях. Да, не са сами. Да, че изграждат си една общност, идват с желания на лагерите, уговарят се кога да идват на групови занимания, изграждат се едни такива приятелски взаимоотношения. Много добре. И всички са щастливи в общи линии от цялата ситуация. И със сигурност имаме резултати. Добре, ако обаче детето не дойде на такъв лагер и посещава само индивидуални или там общи часове за рехабилитация и упражнения, то тогава какъв е периода от време, в който се виждат резултатите? Ами ето и днеска, понеже правихме тази седмица, първо имахме лагер, имахме и активни занимания за деца, които не можаха да се включат в лагера, да кажем по 2-3 часа на ден, ами имаме резултати в рамките на една седмица. В рамките на една седмица при какъв градус изкривяване? Различно. Различно. Но да, говорим за по-малки градуси. За по-малки градуси. Но разлика в клиничната картина получаваме и при по-големи градуси. Сега не може да говорим за толкова бързо повлияване на радиологичната картина. Т.е. като се направи рентгенова снимка, не може толкова бързо да се постигне рентгенологичен резултат, но клиничната картина със сигурност успяваме да я промениме доста бързо и това изисква просто последователност, време, носене на курсета, когато е необходимо, носене на курсет и нещата върват добре. Добре, и да кажем вече, детето се е коригирало позицията на гръбначния си стълб, то след това как продължава живота му? Винаги ли трябва да е с внимание, че...
зависимост до каква степен е останало вече последно след завършване на растежа и изкривяването. Да кажем при деца и хора вече големи пораснали, които са с над 30 градуса изкривяване, може да си правят съвсем спокойно заниманията, да кажем 2-3 пъти в седмицата. Тези, които са с по-малки градуси, не е необходимо. Но и в крайна сметка аз не виждам никакъв проблем в това да си продължи човек да прави някаква подобна активност, тъй като това са просто едни упражнения. Mm-hmm. Всички знаем, нали, че е добре да се спортува. Ние включваме доста неща в коригирана позиция. Ако щете, клекове, различен вид упражнения, за които са по-популярни, но в коригирана и съзнателна позиция. Да. Ами добре. Много беше полезно. Полезно, определено. Разговора ни с вас. Надявам се и за зрителите да е бил полезен, да обърна по-голямо внимание на гръбначния стълб, да, децата си, дали има изкривено рамо, таза как стои. И аз като родител сега прибирам се вкъщи, веднага ще погледна и двете деца. Със сигурност. Много ви благодаря за участието. И аз ви благодаря. Петър Петров беше наш гост, а сега реклами. Вижте какви теми и гости сме ви подготвили в следващия епизод на предаването. Всичко за анестезията по време на раждане от водещия в областта анестезиолог професор Силви Георгиев. Здравейте, аз съм Нина Нанкова, асистент в лабораторията по теоретична химия в Институт по обща и неорганична химия в БАН. И ще ви разкажа за растението граптопетамум парагланис и неговите приложения върху лечението при човешки коронавируси. Това беше всичко за днес. Гледайте ни следващата седмица с още интересни гости и теми. Ако сте пропуснали някои от вече миналите предавания, то може да ги гледате на сайта на телевизия Евроком. Харесайте нашата Facebook страница, YouTube канала на ние Училище за родители. Бъдете здрави и до скоро!